Ситуацията в Добрич постепенно се променя, но бедственото положение и днес остава. Продължава отводняването на някои участъци в Добрич. Ей, такава да ви се запасля. И повече нищо не мисля. Цяла нощ не се спали. И ще ми дава 320 лева. Те са смешни пари. Знаем ли 325 лева, казаха ми. Хората, останали без дом, избират да нощуват или в кризисния център, или в квартал Добротица, или на улицата. Някои от тях приготвяха храна на открито. Рано тук вънка са. Канапето го върли. Почистването на улиците в целия град е съчетано с измиването им с цел дезинфекция на пострадалите територии. Община Добрич търси помощ от фирми за осигуряване на фадроми, бордови камиони и самосвали. Търси съдействие за предоставяне на препарати против комари и гризачи, за да се премине към дезакаризация и дезинфекция на пострадалите участъци. Доброволци от бюрото по труда се включват в почистването на кал и наноси в градския парк и други места, които имат нужда. Общината продължава да приема заявления за временно настаняване в общински жилища. Дирекция социално подпомагане продължава да обхожда правострадалите имоти за отпускане на еднократна финансова помощ.